Отиваме на Лагуна Бич, златни пясъци, да поздравим едно младо, щастливо семейство, което празнуват една година брак. Техни много близки приятели се свързаха с мен и решиха да им подарят един час специална музика с саксофон, изпълнена от мен. Заварваме техниката, като за малка сватба. Пак ли? Табелката към сватбата. Айде да видим къде сме дошли. Казаха, че е много романтично място. Би трябвало да е някакво доста така непретенциозно, но малко известно и сладурско място. Леката работа на музикантите Започва. Preparation for donation.